Кажи сега връх Синаница, колко метра пише морска височина там? 2516 мисля, че беше. Или 2600, не, 2516. На връх Синаница сме. Току-що чухте колко метра над морска височина? 2516 или 26. Не, 16. Северната част на Вихрен е пред нас. Кончето в цял ръст и блясък Вихрен. Стои като стожер там. Пред нас е... Знам. Коя пътека се казваш? Да. Каква? Да. Да. Може би. Няма Не представа. точно. Защото пък кончето е